Здравейте, аз съм Мария и днес ще ви прочета стихотворението Юнак Иван от Леда Милева. Бабо, къде е хляба? По-напред измий се, баба. Имам страшен апетит, ще закуся неумит. Я ръката ти, Иване, като дъно на циган е. Бабо, хляб от глад голям, тебе мога да изям. Празни приказки за в час се изми, па хляб тогас. Инак виж, че на закуска 100 микроба си изхрускал. 100 микроба, мен от тях, бабичко, не ме е страх. Те са дребни животинки, по-мънички от прашинки. Аз съм силен здравеняк, сред децата пръв юнак. Хвърли се Иван на хляба, нека си приказва баба. Съмна светло е съвсем, Ваньо го боли корем. Все лежи и се прозява, за училище не става. Баба, лошо ми е май, бабо, искам топъл чай. Бабо, свива ме корема, дай лекарство, ще го взема. Че какво ли да ти дам на такъв юнак голям? Лекаря ще викам, сине, та дано да ти премине. Викай, бабо, аз горкият и горчив сироп ще пия и ръцете си ще мия. Край.